И здравейте хора, аз съм BG Gamer и добре дошли във втория епизод на Traffic Racer. В предишния епизод казах, че ще купя ладата и в този и още даже когато спрях да заснемам, продължих да играя, събрах парите и я купих. Даже я боядисах зелено. Така, сега, понеже както знаете, тук няма мисии. Май, не съм много сигурен, обаче мисля, че няма мисии. И ще специалим за тази кола. Когато купим тази кола, пишете в коментарите какъв цвят искате да е. Това е, което искам да направите. Сега ще караме. Апгрейднал съм я малко. Спирачките съм ги апгрейднал на макс и спида също на макс. Оставяме още едно на макс да го апдейтна и съм готов. Обаче сега ще специаламе за тази кола. Да започвам. Да, последната. Да ви харесва поредицата. Да, аз тук си говоря, то приключи. Това е по-добре. Да видим сега. Леко е. Леко е! Ай, стига бе! Бах ти тъпнята! Дай му. Набери. Дай. Трябва да караме в плотно, че събираме повече пари. Стига бе, аз даже не го видях. Къде се е заселил? Това значи магистрала. Моя магистрала. Сега. Дай. Може го. Ти си давай. Както да е. Дай. Набери. Леко. Ай! Гати линейката! Ще играем Daily Bonus. Daily Bonus. Не мога да съм го играл вече. Играл съм го вече. Ай, там трябва. Location. Пустиня. Дай! Daily бонуса, доколкото си спомням, беше някаква линейка и ми даваше по 50 каш, като мина покрай кола близко до нея, не по точки, защото сега дават точки, в смисъл като не е Daily бонус. Така линейка беше и страшно много набира тази линейка между другото. И сега ще настигнем. Така си мисля, че няма да настигнем. Айде, биби! Тук как да минавате с мотор? Дай! Моята е с хидравлика. Абе, тоска, ком... Какво ти питавам, че? Дай му. Дай му. Дай му. Стига де. Сега ще успея. Леко с камера. Какво? Времето изтече, викам, какво стана?
Мазна реклама. Махай се, мазна реклама. Да видим гаража кой има. Рано още. Продължаваме си. Дай! Дай! Можеш. Лек. Така. Ари бе! Ко минаваш от... Потно. Лента също. Днеска очаквайте епизод на Traffic Rider. Може би. Да. Най-вероятно ще има. Вече качвам по 3 епизода, максимум 4 на ден. Максимум казвам. Минимум по 2. Средно за 3. Ще качвам. Мисля, че достатъчно. За сега на тези 3 игри, които снимам и дет почнах поредицата новата на Traffic Rider. Мисля, че е достатъчно. Пишете в коментарите, ако искате някоя друга игра да почна да снимам. Ще е добре. Ако нещо не ви харесва, примерно Traffic Racer, ако не ви харесва, или Traffic Rider, казвайте. И кажете коя игра се изтегля, която на вас ви харесва. Ще видя колко хора са писали за нея, колко хора са писали за една игра, колко хора за друга. Ако всички са различно, ще си избера аз една игра и ще почнем да снимаме на нея. Ще видим. Не. Забравих къде са спирачките. И колко имам вече? Още малко. Още една да игра. Скоро като почнем печелим повече пари, като стане по-добре, ще почна да събирам пари за пистите да отключвам. Стига де! Пах. Дай! Ето тук ще излезе някой. Аз какво ви казах? Явно няма са 2 игри. Ще са повече. Както да е. Абе, добре, как му съм толкова зле? Засли се. Може да давай. Ти си късаш. Минава жълта лента. Къде си? Знаех си, че дойде някой. Вече трябва да има парите. И купуваме. Да. Езо е. Иначе пишите в коментарите какъв цвят искате да е тази кола. И това беше от днешния епизод. Не забравяйте да харесате клипа, да оставите по един коментар, се абонирате за канала, за да ме следите всеки ден. И до следващия епизод.